Супер измислени. Ти винаги си бил искрен в това, което правиш. И затова си пасахме толкова много и затова си станахме такива приятели. Благодаря, аз още не съм си спазил обещанието да ходим да играем тенис на корт, ама И то момент ще дойде, обещавам, сигурно. ще се реванширам в това мое обещание. Да ти кажа, брат, доста така бях наблегнал на тениса, докато не дойде Благо, Георгиев и ме разнищи на тенис. Това е от известните хора, според мен, е най-сериозният играч Така ли? на Значи, тенис. той освен в футбол е добър и в тенис. Много е добър, направо ме накара да си чупа ракетата. Аз не мога да падам по принцип на какъвто и да е спорт, за съжаление. Сега хората сигурно ще разберат, че ти имаш много, много деликатно чувство за хумор. Което Да. малко така... някои хора не могат да го определят, да, и не го възприемат, може би. По-скоро е на някакво такова по-интелигентно